И здравейте хора, аз съм Авидис и ще играем малко Brawl Stars. Нека да влизаме направо. Между другото може да искам се вече да качвам видеята, защото съм много зле. Сега гледах клипа, който мислех да кача. Обаче първоначално се чувах, но после някакви неща станаха. И това не знам от какво идва и точно за такива неща искам съвет. Този клип мисля да е около 9 минути 30 секунди, просто не мога да качвам много дълго. Изморен съм, просто много тренирам хора. Аз тренирам джудо спортно. Знаете, трудно не може да тренирате два пъти всеки ден, но и не се мазня за абонати. Да кажем абонати, благодаря за подкрепата под първото ми видео, което виждам, че искате Brawl Stars и ми е интересна самата игра. И да, тук игра с бот, искам да го вдигна. Слаб не е, затова точно искам да го вдигна на престиж. Така че нека да пробваме. И да, за напред не мисля да подобрявам само акаунта, а не да циквам. И да, между другото, може да направя първи блок, понеже утре съм на турнир в Русе. Не, да, аз съм русенец. Да, джудо тренирам и да, самия турнир ще е доста интересен. Смятам да не си покавам лицето, но да... Също като не съм виждал много малко лицето, просто не ми позволява да снимам лицето, но мога да снимам. Така че да, хора, това е. Нека да не си обяснявам, просто да играем тук. Не знам какво да кажа, освен че благодаря за подкрепата по първия ми клип, който за първи път клип 4 гледания и 1 харесване е добре. Да, знаете също, че утре ще да снимам с двама мои приятели. И с един мой приятел на име Нико, и да знаете, че ще качвам по 2-3 видеа на ден, от зависимост на колко съм свободен. Така че да. Нека да продължаваме. Така, разцепваме тук. Имам чувството, че хора бързо да разбера нагоре, но не съм сигурен. И също, ако искате Brawl Stars, пишете, ако не искате, не пишете. Аз ще изпълнявам, но искам да намаля видеята на Brawl Stars, ще го направя. И между другото, ако ме виждате, да, аз съм точно ония Авидис за стоп, не съм стоп, но сега ще ви разкажа историята е много интересна, защото си губих шанса в стоп. Знаете, по-говоря. Аз почвам да качвам, имам 40 фолуара и по едно време гледам, не слезе. Си викам, защо не мога? И да откажа, защото съм бил блокиран. Това може би, защото хората от моето училище знаеха и са ме блокирали. И е много тъжно, но го преживях и почна да качвам ступи. Може направо го видях. Трябва да го убивим. Браво, убихме го. Извинявам се, трябва да... Не знам как да кажа, трябва сега да спра клипа на пауза и ще се върне сега. Той ще го видите за една секунда, ама с мен ще е повече.